Sigur, 2 ai ieșit. Nu că aveam schimb tarif de cuș. Și tot, hai să îmi lart eu. Ato regulatori ще смерят на това. Кто че ян трек? Ян то лия по това ще? Сиди до чехи, а ти ке шен. Ян смиме. Шен ас лята, ас улта, мезатаре. О, с кеми не лехте, бле. С кеми, а, с кеми. Я же штат ми лех пенсион мару. Пуре груа. Я рих ки да изет, штат ми лету. Е, ча да марим да бе вите, я да марим да бе има, да хам пор дита. Я си сувате. Ча цен тието модра я тоа?